Отново е 14 февруари и отново всички имаме възможност да избираме между два празника или да празнуваме и двата едновременно. Денят на Лозаря, Трифон Зарезан, е посветен на труда и любовта на българите към лозята, гроздето и виното. За първи път този празник започва да се чества официално у нас през 1962 година в деня на свети мъченик Трифон. Българският народен празник в чест на свети Трифон традиционно се свързва с първата резидба на лозовите масиви. Традицията повелява рано сутринта стопанката на дома да умеси хляб, а след това да приготви кокошка, която се пълни с ориз или булгур. Храната заедно с бъклица вино се дава на мъжете, които отиват да зарежат лозето. Освен от лозарите, Трифон Зарезан се празнува и от соколарите, градинарите и кръчмарите. Същевременно на 14 февруари се отбелязва и празникът Свети Валентин, успял през последните десетилетия да придобие известност и у нас. Празникът, известен като Денят на влюбените, носи традицията да се подаряват картички, сладкиши и най-разнообразни подаръци във формата на сърце, в знак на любов. Не е тайна, че женското съсловие клони повече към Деня на влюбените, за разлика от мъжете, които нескрито предпочитат Трифон Зарезан. В крайна сметка няма никакво значение кой от двата празника сме избрали да почетем, защото вярно е, че виното е любов. Към самото вино, към хората, към света, към всичко, което ни заобикаля. Затова е хубаво да се поздравим и с Трифон Зарезан, и с Свети Валентин, и да си пожелаем да сме здрави, опиянени от щастие и любов, изпълнени с вяра и оптимизъм и неуморимо стремени към мечтите си. Уважаеми присъстващи, празничен поздрав за всички вас от кмета на общината, инженер Иво Цветков. Уважаеми дами и господа, скъпи ученици, деца, приятели, искам да ви поздравя днес с двойният празник. Трифон Зарезан и Свети Валентин. Нека всеки, кой каквото го тегли, да празнува. За любовта говорят и пишат поетите. А ние, обикновените граждани, нека носим любовта в сърцата си. Нека да я отдаваме на ближните, а уважение към всички хора. Трифон Зарезан е празник на отрудените български хора. Хората, които в ранна пролет започват полската работа. Отглеждат лозя, отглеждат овошки. И в края на годината добре отгледаното лозе се отблагодарява с плодове, след това приготвяне на вино и вече накрая консумиране. Бъдете здрави, веселете се в днешния ден, хубаво изкарване на празника и нека заедно се насладим на нашите деца, нашите ученици, с техните танци, с техната музика и накрая да се почерпим с чаша вино и сладки. Честит празник! А сега специален поздрав за всички вас са изпълненията на танцов състав Развитие при Народно читалище Развитие с художествен ръководител Детелина Крачуновска.
И сега, за да спазим традицията, моля господин Цветков да зареже. Задължително. За 4 път. Не оставяй много пръчка. Кой да го бере? Аз ги насъл да не мисля. Има и до година. Уважаеми присъстващи, и тази година останахме верни на традицията и обявихме конкурс за най-добро домашно бяло и червено вино. Отново всички участници са вложили много майсторство и любов при направата на божествената напитка, поради което журито беше много затруднено. Но като във всяко състезание, трябва да има и победители. Сега ще разберем кои са победителите в тази годишния конкурс. В категория бяло вино, третото място спечели Иво Боровански от село Галиче. На второ място е Татяна Александрова от Бяла Слатина. И първото място е за Димитър Милов от Бяла Слатина. Да беше писал теб, че си помагала си. Честито на спечелилите. В категория червено вино на трето място се класира Ивелина Миткова от село Буковец. Ще го предадеш, нали? Да. Второто място зае Николай Джамбазов от село Попица. Няма го. Първото място тази година е за Цветелин Ценов от село Габаре. Гледай. Чупливо е. Гледай, за една снимка може да на Габаре да го опитаме. И за всички вас, уважаеми присъстващи, отново изпълненията на духовия оркестър при професионално агротехническа гимназия Никола Йонкова, Царовград, Бяла Слатина. Нека ги аплодираме!
А сега, уважаеми присъстващи, заповядайте да изпиете по чаша вино и да се подкрепите с косотиите, които професионална гимназия по облекло или Съвета Багряна е подготвила за всички вас.